Намираме се в манастира, един православен манастир, тук в Мишън, в Бритиш Колумбия. И сега е 7 май 2017 година. Какво нещо? Виждаме българско знаме обаче. И виждаме българско знаме. Значи тъкмо мина сега безсмъртния полк. Аз си забравях знамената, забравих си картата за камерата и такива истории. Та сега взимах от фотоапарата картата. Местенцето е супер. Местенцето е супер. Закътеничко. Ето какво има отстрани. Нещо като вирчи. И е точно под планината. Точно под планината. От другата страна също има вирчи. Аз съм очарован от местенцето и сигурно ще идвам не само веднъж годишно. Супер е. И над него е планината дори. Манастирчето не е много голямо. Ето ги, тук знамена има. И българското знаме. Няма да видим какво става в церемонията сега.